Всичко това изисква риск. Но просто съм бил убеден в пътя си от професионална гледна точка, че възможностите на Левски, селекцията, класата на отделните изпълнители е в състояние да даде живот на нещо, което като тактически план и идеи мога да осъществя. През 1994 година сините терминатори минават на висока скорост през шампионата и го печелят без да забелязват противниците си. We'll be right back.